Зуза има толкова свикли евенти, деца ресеткат. Всяка седмица. Пък в Геншин нищо не е. Какво да кажа? Тая игра толкова превъзхожда шибаната Геншин, ма се гледа по-малко, защото не е толкова доказана още вече. Толкова сега е на 2 години май. Една година има. Почва втората, нали? Толкова сме могат ги... То това е проблема, че Геншин не успява, защото се е доказала. Преди нямаше толкова гача игри, брат. И тя беше първата по-те известна, която е гръмна, там 2020. И тя се доказа просто. И те хората сега си седат, защото са зависими банани. И си седат и затова е най-играната. А ако Зуза беше... Това ще ти кажа, да. Ако Зуза беше тогава, брат, и беше по същия начин, както е сега, ще да е много по-успяла игра. Зуза тя просто не е толкова успяла, защото има други конкуренти. И... Да. Те просто има такива хора, които не искат много. Те си имат Геншин, брат, искат. Брат, не ми трябва друга гача. Играя за Амдаз. И някакви такива, брат. То затова сега Зуза имат 700 гледащия, в Геншин има 3-4, брат. Някакво такова, брат. Просто Зуза още не е доказана игра. Въпреки, че е по-добра от Геншин в почти всеки аспект и е по-добре оптимизирана. Смисъл от към играчите, брат. Има толкова много фьючери, които са хубави и полезни за играчите, които в Геншин ги няма. Ама ето пример, в който се доказва, че не винаги най-известното е най-хубаво, брат. Буквално това, че Геншин е по-известна и по-играна игра, не означава, че е по-добра, брат. Защото има толкова скусори в шибаната Геншин, които тъпите ми хой не оправят и не правят и не добавят други идеи. Не добавят други фьючерси. Няма скип бутон, няма такова след кап на резина да ти се събира на друго място. Колко още неща няма, брат. Дето нищо нямам да им стане, ако го добавят, брат. Ама, какво се прави? Уне си седат, мълчат си, те си дават там парите, плуват сяга, отворили са устата и са се зомбирали. Ама, какво се прави? Нямам какво да кажа просто. Тъй, че не бих казал, че Геншин е по-добра от към фьючери и някакви неща от Зуза. Просто Зуза има толкова начин да фармиш примута. Има толкова фьючерси, брат. Да 50 пъти ще повторя тази дума, но просто ги има, брат. Които Геншин ги няма, брат. То е абсурдно да си толкова с популярна игра да ги нямаш. Ама какво се прави? Толкова е по-елементарно е в Зуза да фармиш примута и да я събираш за отрицателно време да си вземеш героя. Брат, в Геншин ти за един пач взимаш 50 пула. Аз с 50 пула не мога да си взема един герой, брат. Вие ма пуска винаги лейт пич. Аз скоро разчитам на тези 50 пула, брат. И то това е от всички неща. Там слагат ачивменти, мисии, дейлита, там абюз трябва на макс, театър на макс. Знаеш га ще стане той? Аз, братко, разчитам само на тея. Абсурд. Аз ще фалирам, никога няма да си взема героите, които искам. Абсурдно е просто. Ама какво се прави? Тук, брат, за отрицателно време направих 10 пула, брат. Геншинко трябва да направя 10 пула, то ще мина 2 месеца и половина. Абсурдно е просто. Ето ти наградите в Геншин трябва да ги цъкаш една по една. Мани го той е най-малкото, за което мога да се хваниш. Това, че е така, е така. Той смят...
за такива малки неща да се хващаш пак. Какво се прави? Да те най-малкото не оправят, ние големи работи от тях искаме. Еми, какво се прави? То това е нищо буквално, че не се взимат един по един, като цяло. Ама, да, просто Зуза е много по-добре от Генш. В Зуза, брат, дават безплатни скинове. Махни, че ви дават на старите, както в Геншин, брат. Тук ти дадоха скин безплатно на 5 star. Само за плуване, брат. При положение, че плувете се събират по-лесно. Мисъл 170, нали? Пак, ако си на нулата, малко трудно ще ги събереш. Ама да. Мисъл, не са си малка бройка, ма и са си постижими, защото това не е за един пач, това си е за два пача. За два пача си е много по-постижимо да събереш 170 пула, за да вземеш този скин. Демек, този скин е affordable. Може да си го позволят много хора, брат, ако играят. Геншин, брат, ти знаеш кога ще видиш безплатен скин за 5 star? Когато ти го гифнат. Тогава само. Ти никога няма да видиш безплатен скин за 5 star. Безплатният скин за 5 star ти е травила, брат, с друг елемент. Толкова. И сега този новия мод, де добавиха миластрата, брат. Това е пълен ташак, брат. Те около парите на хората са отишли там. Много тъжно, брат. Той е като, буквално като в България, брат. Даваш парите и те ги гълтат политиците, брат. Ти чакаш да оправят пътя с тях. Ама... О! Те ти правят примерно... Де я знам. Робот, брат, ти слагат ти чистващ робот в парламента. Бате, кой го боли фара, брат, че има чистващ робот в парламента. И същото и с Геншин, брат. Кой го е бе, че има миластрата, брат. Това го играят някакви такива момиченца и лапенца, брат. Дето си падат по Роблокс игришките. Плюс ще ни дава примота отново. Не знам. Отвратително е просто. Те free-to-play дарят 100 плюс всеки патч в Зуза. Еми да. Пък Геншин, брат, 50-ка. Толкс. 50-ка с ачивмент и всичко, брат. Пак ти ако нямаш отбор и такива неща, герои, ти си загубен, значи, за 50-ката. 40-ка. Ние не ги харесваме, просто сме заребени лош наркотик. Честно казано, долу горе може да се нарече така. Просто... Аз си бих казал, че съм заребен към гадчета на тая тъпа игра. Аз съм към героите. Героите. Ама... Рашия. Докато мълчи народа в България и в Геншин, сме на той дередже. Затова запомнете, България ми е Геншин.